Сега имаме още няколко минути до 11, в които ще разговаряме с Анастасия Стойчева, синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология, за да разберем дали най-после ще отстъпи горещата вълна и ще се успокоят малко температурите през уикенда и ще ни дадат глътка въздух. Очакваме ли понижаване, госпожо Стойчева? Здравейте! Здравейте, да. Очакваме понижение на температурите през следващите дни. С този изток, североизточен вятър, в източна България това вече се усети. Нямаме онези 40 градуса, близки до 40, но все пак всеки ден от тук нататък с градус 2 по-надолу. Освен това, над западната част от страната, дори и тази сутрин, още преди обяд, над планинските райони в югозападна България, над централната част на Дунавската равнина се развива купесто дъждовна облачност и има локални валежи. На повече места днес, в следобедните часове в Западна и Централна България, ще има такива явления. Следващите дни също, като най-хладен и най-прохладно и приятно ще бъде във вторник, когато в западната половина от страната ще имаме температури под 30 градуса. За съжаление пък това ще е свързано с преминаването на добре изразен атмосферен фронт или атмосферно смущение, дори и циклонален вихър, който ще се формира, който сега вече се е формирал на Централното Средиземноморие и ще даде през следващите дни значителни валежи какво в Италия. Какво означава това? Така, бури, вторник, понеделник, грамотевични вторник, бури, градушки? Да, да, грамотевични бури, градушки, интензивни явления, има повишена вероятност за значителни по количество валежи в западната част от страната. На изток ще остане предимно слънчево. А след вторник и тези процеси, които описвате, че очакваме, ще се повишат ли отново температурите до степен, в която да се издават предупредителни кодове за опасно време? Най-вероятно предупредителни кодове около вторник ще има покрай по-интензивните валежи, да. Но след това, от средата на седмицата нататък, да, ще имаме стабилизиране на въздушната маса над страната и отново ще се установи онова приятно лятно време през края на август, когато не е чак толкова горещо, но все пак температурите отново ще се повишат и ще са над 30 градуса. И поне през нощта предполагам, че температурите ще бъдат по-ниски, за да можем да спим добре. Да, в котловините, в голяма част от западната половина от страната, температурите да ще са под 20 градуса, дори и под 15 в отделни дни. Така че ще е много по-прохладно сутрин. Отново, както преди една седмица, сутрин обличахме по една жилетка заради по-хладното време. През деня пък ще напича, но като цяло вървим към края на август, когато така или иначе заради по-късия ден вече няма как да се реализират продължителни периоди с високи температури. Добре, благодаря ви. Чухте прогнозата на Анастасия Стойчева. Така се разделяме за днес. От другата седмица, от понеделник, с вас ще бъде Лора Инджова. Хубав ден ви желая. Довиждане.